Добре. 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 Съгласие с двата инициативни комитета? Не, не, тук не говорим за съгласие тук и нещо повече говорим конкретно за село Труд. Става дума, че се появи ново обстоятелство. Аз получих писмо от Министерството на здравеопазването, в което се казва, че в конкретния случай има риск за здравето на гражданите. Очаквам това да бъде повторено от РЗИ Пловдив, защото те са компетентният орган, но предполагам, че след като Министерството го е дало като становище, няма начин да не се повтори. И това ново обстоятелство дава всъщност основание да се върви в различна посока. Ние сме в съдебна фаза на решението, последното, което е издало районната инспекция. Това ще бъде представено на съда и ще очакваме решението на съда, за да продължим в тази нова фаза с това ново обстоятелство, което имаме. Това означава ли, че най-после повярвахте на хората от Труд? Вижте, аз съм за трети път тук и нямаше да бъда три пъти тук и да ги срещам още толкова в София, ако не им вярвах. Аз вярвам. Въпросът е, че между това, което вярвам и това, което изказва и дава възможност закона, понякога има разлика. Аз се опитвам да спазя закона такъв какъвто е и затова ви казвам, че това, което ще реши съда при това ново обстоятелство, може би ще ни даде възможност да процедираме по друг начин. Възможно ли е да реши да затвори централата? Не мога да отговоря в момента. Значи, доволна ли сте от срещата? От срещата, ами, със смесени чувства сме. Смисъл такъв, че всичко на теория и на приказки се движи. Но времето ще покаже. Какво е това писмо на РЗИ? Че... Не РЗИ, писмото е на Министерството на здравеопазването и е подписано от госпожа Светла Йорданова, която е заместник-министър на здравеопазването и която всъщност изисква цялостен ОВОС на дейността. Нещо, което току-що господин министър няколко пъти каза, че няма как да се случи, но това го има черно на бяло. Надяваме се да има нужната тежест и вече съответно с становището на Министерството на земеделието, което там е много важно също да бъде допълнено. И имайки такива становища от две министерски звена, нещата просто да тръгнат в едно друго направление, защото ние продължаваме да искаме пълен ОВОС на цялостната дейност на този обект. И така. Делото е заведено, нямаме дата още. Нямаме дата и делото се води, забележете, много интересно. Министерството, всъщност представящо от господин Нено Димов, община Марица, кмета чрез юристите си възрази на последното инвестиционно намерение и ние като инициативен комитет също възразихме и трите страни сме на дело срещу решението на директора на РИОСВ Пловдив. Което какво е? Което е, че той отново за сетен път, чрез заместника си, позволи новото, така да го наречем, инвестиционно намерение, за мен това не е никакво инвестиционно намерение, а са нови суровини, нови оттайки, нови букуци, нови миризми за нас и нови отрови. Те не обжалват някакъв акт, който инспекцията им е наложила, а е дело заведено от вас, така ли? Ами не, точно жалим решение на инспекцията Пловдивската. Решение за инвестиционни намерения. Решение, че няма нужда от ОВОС за новото инвестиционно намерение, последното. Не е ли странно, само за новото? Да. Не е ли странно Министерството на околната среда да обжалва становище на своя регионална инспекция? Ами, това вчера го коментирахме с ни колеги, даже и те споделяха, че това принципно е някакъв каза пълен абсурд. Да, но освен... Честно да ви кажа, не съм достатъчно подготвен да използвам приказките на заучените приказки на, на господата представители на властта. Не съм компетентен за да се изкажа точно по това. А какво точно съдържа писмото на Министерството на здравеопазването? Ами писмото е в мене, съдържа следното. Едно заключение уведомява Министерството, че е Министерството на здравеопазването, счита, че с цел опазване на общественото здраве, Министерството на околната среда и водите на основания на нормативно определените възложения по член 29 от Закона за здравето следва да инициира провеждане на нова процедура по ОВОС, която обхваща цялостната дейност на инсталацията.
цялостната дейност на инсталацията, забележете. Нещо, с което господин Шилев... Има ли конкретни данни за заболеваемост? Имаме, да. Аз предадох на господин министъра. За тези 2-3 години имаме около 30% увеличаване на аспираторните заболявания и 20% при дечицата. Това е статус справка от местно общо практикуващ лекар. Защото РЗИ, тук, нали, една скоба отварям, те ни отговарят по много интересен начин, че практически те нямат данни, за здравното състояние на хората. Те правили на цялата община и съответно за село Труд нямало такива данни. И всъщност в този момент те възразяват едва ли не на местното становище, което абсолютно няма как да не е акуратно, защото доктора има поглед на нещата, лекува тези хора и абсолютно неясно какво се случва в селото.